Какво е аниме? Къде мога да намеря повече от тези китайски детски? Дошли сте на правилното място. Днес ще разгледаме какво е аниме. Анимето е термин за стилът на анимация в Източна Азия. Но анимето произлиза от Япония, а ние от Китай, както много хора, които не гледат аниме, си мислят. От Astro Boy до Jujutsu Kaisen, аниметата претърпяват съществена промяна. От качеството на аудио до качеството на самата анимация. Първоначално аниметата дори не са били анимета, а са били просто картинки или така наречените манги. След това, когато концепцията за видеа беше реализирана, някои японци искаха да видят типа манга, превърнат в движеща се картина или така наречената анимация. Експериментална анимация е направена в Япония през 1910 година. Целта не е била да се направи цял филм или сериал или нещо подобно, а просто доказателство за самата концепция. Тези мъже, които са направили това, са създали много от японските основни техники и се считат за създателите на анимацията в Япония. През 1937 година избухва втората китайско-японска война. Както във всички страни, японските карикатуристи също бяха наети от правителството да направят някои пропагандни карикатури по това време. След края на войната тези карикатуристи се връщат към обичайната си работа. Комикс във вестниците, известен като Astro Boy, става популярен и се взема решението това да се превърне в анимация. Astro Boy не беше първото излъчено аниме. Всъщност, не беше първото в нищо, но беше първото, което стана широко популярно, защото вече имаше последователи във вестникарските секции, които децата бяха чели с огромен интерес. И така анимето започна нещо като само за деца и Astro Boy е това, което показа на японските карикатуристи, че има сериозен потенциал за индустрията, който да бъде използван. От тук нататък, куп от тях започнаха да се опитват да създават сериали, повечето бяха насочени към деца. Въпреки това, около средата на 60-те години имаше манга, която беше за възрастни, не става въпрос за секс между другото. Именно тази манга всъщност постави началото на стереотипният аниме стил и популярността сред възрастните да купуват тези манги доведе до това японските аниматори да ги адаптират в сериали и филми през 70-те години на миналия век. Така че както можеш да видите, анимето каквото го познаваме сега не е създадено за един ден, преминало е през толкова много еволюция, за да стигнем до мястото, където е днес. Аниме феновете също си проправят път през интернета, тъй като качват фенартове, косплей, както и различни клипове за най-различни анимета. Това стана основно нещо в аниме общността, тъй като можеше да се види в YouTube, TikTok, Instagram, сещате се. Навсякъде. Отако. Това е дума за нърд в Япония. Тази дума е използвана за да се опише някой, който е фен на аниметата и не означава нещо лошо. Едно средностатистическо отако би ти споделило всичко за едно аниме. Стига да го е гледал, разбира се. Аниме общността включва няколко типа хора, но ще дам пример само за няколко. Косплеерите се фокусират на това да покажат кой герой харесват и доста често се опитват да бъдат като тях. Дори да не сте гледали анимета, най-вероятно сте попадали на няколко снимки или дори видеа на тема косплей в социалните мрежи. Само да кажа нещо набързо. Косплеерите не са задължително фенове на аниме. Това може да са фенове на комикси, филми и игри. Читателите на манга обичат да спойлват какво се случва по-напред в дадено аниме. Те главно четат манга и не гледат толкова аниме. Но една от главните причини да четат, а не да гледат, е заради времето, в което просто не искат да чакат анимето да бъде адаптирано и решават да изчитат цялата манга. Но ако се питате какво е манга, за това ще се фокусираме в друг епизод. А до тогава може да се абонирате за канала с камбанката, за да не го изпуснете. Тези, които гледат анимета за хоби, обикновено са гледали няколко анимета, да речем нещо от сорта на 20, и са гледали от най-популярните анимета. Този тип хора обикновено не са заинтересовани в това да облепят цялата си стая в палатки. Палатки. О май гад. Този тип хора обикновено не са заинтересовани в това да облепят цялата си стая в плакати или да напълнят къщата си с аниме фигури. Аниме събитията са също доста голяма част от аниме общността, тъй като имате възможността да се запознаете с доста хора, да видите доста известни личности и да купите най-различни неща. Препоръчителната сума, която трябва да имате е двете кредитни карти на вашите родители. Когато отидете на такова събитие, се усеща все едно се телепортирате в различни аниме светове. Все пак внимавайте, тъй като има доста хора и ако имате social anxiety,
Може дори да припаднете. Определени типове, филми, изкуство, музика, както и литература, обикновено ги разпознаваме като комедия, ужаси, екшен и романтика. Доста филми имат няколко жанра. Дори самото аниме е жанр и се е разширило като добавя романтика, комедия, като цяло почти всички жанрове, ако не и всички жанрове, които и нормалните филми имат. Анимацията може да създаде неща, които лайф акшен филмите и сериалите се затрудняват. Обаче ако разгледате по-внимателно, ще забележите, че анимето има собствени жанрове. Няма да ги разглеждаме в това видео, а в отделно. Затова отново ви каня да се абонирате с кампанката. Може би е една от най-любимите ми причини да гледам аниме. Да, това може да се окаже ключов момент в гледането на аниме, тъй като допринася за цялостното изживяване. Ама ти не разбираш нищо. Няма значение, пак е невероятно да слушам тази уникална музика. Аниметата не използват популярни музики, както холивудските филми, например. Вместо това те използват оригинален саундтрак. Да, за едно 12 минутно аниме се създава оригинален саундтрак. Звучи като доста работа. Тим сонга. В много филми се използва в началото, средата и към края на даден филм. Докато при анимето това не е точно така. Тъй като в началото на епизод на едно аниме имаме opening и в края на същия епизод имаме ending. И това само по себе си може да се приеме като тим сонг. Мисля така да приключим този епизод. Не искам да става прекалено дълъг, нито прекалено къс, тъй като сценария за това видео го правя за втори път, тъй като първият път видеото се получи прекалено късо. Смятам това да бъде една поредица, в която ви въвеждам в света на аниметата, тъй като, както казах по-рано, ще разгледаме какво е манга, какви са оригиналните жанрове на аниметата, но в бъдещи клипове. Ако видеото ви харесало, дайте лайк, абонирайте за канал с камбанката, за да не изпускате бъдещите ми видеа. Чао и до следващия път!